Да кажа, че ако 6 не беше си скарал чин картон, понеже той като тръгне да говори глупости, му казвам 11 негъл. И той просто муква. Но тук аз почнах да се притеснявам, че имаше време, защита ни беше умпомрачителна. Даже имаше май 57 ли го изкара? Кажи ги даже към 35-40 минути продължение. Той даде 8 минути продължение. Ти представяш се, ако Барселона продължаха, защото знаем, тук има едно, Шави, той е смешник. Ханзи обаче това ни прощава. Можехте наистина да направите мач за историята. Аз съм толкова благодарен на Щесни, защото нас спаси от момент за историята. Наистина можеше да е 10. Напълно нормално. В такива моменти те накрая почват да се трупат, защото при първия гол изравняват ги, още нещо ги държи. 2-1, още нещо ги държи. 3-1, още ги държи. Още ни даваме, това е. И вече при 4 второто може да тръгне различно. Ако тръгне второто, вкараме бърз гол. И Рафика вкара бързия гол. И тогава просто и тогава вече ще има бой.